Какво става години пичи към 7 Senpai, тук с мен Hexprice. Аз днес ще играя Clash of Clans, както видяхте преди малко, нападали са ме шестима. И ще го джемна. За да видите тук лодката. Аз искам. Така. Да, бе, знам. Преди бях печи билдър хал. Изтрих си играта, пичове. И... Що бе? Без да искам. Или майка ти пак иска? Майка ми ме изтри. Що? Защото помисля, че това е Майнкрафт, защото имат едни и същи иконки. Айде. Няма да го геймваме. Окей. Охо, задърпич. Така, барберинките. Супер много яките. О, аз имам нови 2 абоната. Браво. Айде, пичове. Ала Хакбар. Аз вече имам 28. Ако така ми бъдат елит барберините на втори левел, аз съм супер хапнатия. На елитки или? Барберините, да. Айде, взимам го. Това искам да го видя. Не, кой ме бутна, бе? Окей, апдейтваме. Добре. Аз ще играя Skywars много. Окей, аз ще играя... Не ми се чака, пича. Защото ми дава веднага звезди. И плюс 10 гема, разбира се. И отново 101 гема. Така. Не можем... Добре, сега, това ни е максното. За втори билдър хал, това ни е максното. Това не мога да го апдейтнем. Пич друго. Кампани не можем. Да, вярно е, че това ни трябва. Това. Пичо е това. Така. 2 в 2 батъл, окей. Андъп. Стига. Така. Още не правим батъл след малко, пичове. Поне малко ще чакайте. Арми кампа. Го слагаме. Много искам арми камп, така че съжалявам. Джемовете супер много ми трябват. Имаш и крашър. Не бе, бата, аз съм втори билдър хаут. Крашър ще имам. Имам втори билдър хаут. Аз съм трети. Ко? Трети си. По-добър съм от тебе. Аз съм трети билдър хаус, ти си втори. И какво като съм втори?
По-слаб си. Да, само. Така пускаме арчуниерите. След арчуниерите пускаме тук барбориани. Барбарки. И давай. Той ще ме вземе вата на стъпър. What the fuck, you barbarian? Пичове! What the fuck, you barbarian? Ще е малко вас, тук имам ли нещо тъп? What the fuck, you barbarian? Камповете са готови. Ауе. Алекс, ли голдове вата? $12,000 вата. Айде, пичо, ето го взема. Няма как. Ето вече няма как да не го вземе. Барбарки. Арчаронки. Готови сме. Айде, пичове. Давайте. Айде, перфект. И той ми е взел, защото... Да, ето, той ми е за също. Пичо е адски собствен. Стар лабораторий. Ще играем ли сервера ни? Абе, не мога, лаги ми. Лаги ми. Пука. Пука ми, човек. Тате! Една секунда, имай се. Чули? Окей. Пичуйте вашето от мен, ако ви е харесал клипа, оставете по един лайк и коментар и се абонирайте за мен.